Тази сутрин продължава отново случай на насилие върху дете в детска градина. Такъв сигнал получихме от неговата майка Венцислава Георгиева. Бита ли е наистина малката Даная в детската градина в Симитли? Ирина Жерева на живо. С подробностите сега. Добро утро, Ирина! Добро утро, Тони. Наистина получихме сигнал от Венцислава, че нейната дъщеря Даная е бита тук в детската градина. А Венцислава обаче днес не дойде на нашата оговорка. В 7 часа имахме оговорка тук пред детското заведение. Не, обаче няма. Тук има друга жителка на ромската махала, която ще ни обясни, може би, защо Венцислава я няма, а и вие защо сте тук. Не знам защо Венцислава я няма. Много причини може да има. А мога да кажа само защо съм тук, защото миналата година моето дете беше също бито. И така и в случая не се е оправдал, само едно знам, че госпожа Василева вече няма в градината. Това е от мене. Тоест вие обяснявате друга, обвинявате друга госпожа. А с Даная какво се е случило? Какво ви разказа на вас майка? За Даная знам само от фейсбука, че тя имаше синини по буските и отпечатъци от пръстите. Какво ви обясни майка и защо, как е бита? Майката обяснява, че е бита от госпожата и казва другото, че детето е вълнувало и казва: не ме удри, не ме удри. Те я събуждат, я питат кой те удря. Моника. Коя е Моника? Моника е госпожа Симона. Тази госпожа, вие сте обвинена, че сте били детето. В моята педагогическа практика никога не съм си позволявала да посягам на дете по какъвто и да било начин, защото срива първото, което моето реноме, реномето на детската градина, на директорката и на общината. Всеки един педагог работи за своето име и го изгражда цял живот и никога не би постъпил така с лека ръка да срине всичко. Как си обяснявате вие тези синини по буските на детето? Даная е от 3 дни в нашата група и при нея протича период на адаптиране към детската градина. Доста плаче, по-трудна адаптация има детето към детската градина, но с майката комуникираме и сутрин, когато води детето, и няколко часа след това, а на обяда го взима, защото все още не е оставано за цял ден в детската градина. Майката е запозната, че детето доста плаче и е съвсем естествено, че след като плаче, то ще си търка очичките и ще прижули нежната детска кожичка. Тоест това е оттъркане на сълзички. Тук виждаме и много други майки. И много други майки, които са дошли тук. Оказва се, че от ромската махала единствената представителка е майката, която ви показахме току-що. Тук са майки на деца в тази детска градина. Какво е отношението на госпожите към децата? Ние сме изключително доволни и от госпожа Бачева, и от госпожа Йовкова. И мислим, че конфликта, който в момента се насажда, е по някаква друга причина. Добре. Нека да попитаме пак тази майка. Според вас, вярвате ли на това, което казват госпожите, че раните по буските на детето са от търкане на сълзи? Вие как си обяснявате? Рана е възможно, но не и синини. Това е. Възможно е рани, но не и синини. Не и отпечатъци от пръсти по буските на Даная. Вие тези рани ги видяхте като отпечатъци? Да, те са си показани. Еми синини са. Синини са. Това е от мене. Повече няма какво да доказваме. То си го има във фейсбук, госпожо. Нещо. Когато изпратих детето в 12 часа на обяд, имаше трите червени точки под очите, които са от търкане. Друго, нищо друго по лицето на детето нямаше, когато аз го предадох на бабата. А защо е имало тук недоразумение между бабата и госпожите? Защо бабата е викала тук, като е взела детето? Ето сега няма бабата. Бабата нито е крещяла, нито е повишавала тон. Гарантирам за това. Нека да чуем директорката. Значи категорично отричам за обвиненията, които са надхвърлени за нашата учителка. Това е един млад човек, амбициозен, с много перспектива. И аз просто съм учудена от тези нападки, които и тази помия, която се излива върху нас, върху детската градина. Как се обяснявате вие тези наранявания? Значи аз детето го видях в събота и съм абсолютно убедена, че това не е нито побой, нито малтретиране, както твърдят родителите. Помолих родителите да разговаряме в понеделник най-спокойно, заедно с учителя и заедно с тях, за да видим как да изясним случая, обаче така и не се случи. Сега от ефира на вашата телевизия пак ги поканвам
нормално да проведем един разговор, но ние ще се защитаваме и ще изискаме, ако е необходимо, и експертна медицинска оценка, ще изискаме, ако е необходимо, и разговор с детето в присъствието на психолог и ще изясним точно как е станал случая. Има ли според вас напрежение и дискриминация срещу децата от малцинствата в детската градина? Твърдите, че и вашето дете е бито и детето на другата майка? Това, че едни от госпожите си позволяват да го правят, не е от значение, че има отношение срещу вашите деца. Тук в Симитлин никога не е имало такава дискриминация, но едни от госпожите си позволяват да го направят. И нека да кажем също другото, каква е ползата на майката на Деяна, да обвини учителката, че детето й е бито. Тя няма никаква полза да лъже и да води до тая степен, така да кажем, война да води. Добре, ще има проверка как тези рани са стигнали до лицето на детето. На финала само искам да кажа, че майката искала преди време да запише детенцето в детска градина, която е по-близо, филиал, който е по-близо до нейния дом. А децата обаче... Така, господин Комета, кажете вие каква е истината. Тъй като двете детски градини са общо взето на еднакво отстояние от квартала, от ромския квартал. Как си обяснявате вие, защо тази майка говори така? Ами не мога да ви кажа, но самия факт, че през Фейсбук се случва всичко, самия факт, че в крайна сметка аз вчера през целия ден така съм си наплил труда да разбера какво се случва. Бил съм и в махалата, значи 90% от хората в махалата не знаеха за случая. Сам по себе си говори, че има нещо, което не е точно така. И аз преди всичко искам да кажа, че не може да се говори за никаква расова дискриминация. В община Симитлин никога не е имало расова дискриминация и няма да има. Тъй като в крайна сметка ние винаги сме живели тук в мир и хармония, ако мога така да се каже. Благодаря ви. Все пак ще става ясно как тези наранявания са стигнали до лицето на детето. Ще има проверка тук в детската градина, но са категорични всички, че учителката не го е била. Благодарим ти, Ирина. Продължаваме да следим този случай. Видяхме какъв е коментара и от страна на детската градина, включително от страна на управата на Симитли. Това,